Защо с мен, Верине? С смях започваме. Добро утро, скъпи зрители. Добре дошли на кафе, но ти пък се... Какво стана? Смешно ми е, нищо. Някакви ваши неща виждам. Тук са Жоро. Добре, днес наистина ще се посмеем, скъпи зрители. Още повече, че е деня на блондинките, но преди това нещо сериозно. Днес е и деня за борба с тютюнопушенето, така че пушачите, ако можете, спестете си една-две цигари в името на здравето. Но деня на блондинките се чества вече много години. От 2006 година, когато за първи път е връчена наградата Диамантено токче за блондинки умни и успешни. Искам да ви кажа. Ти да видиш. Умни и успешни блондинки. Да, ето ни трите. Само едно токче. Така хубави трите. Погледни колко сме хубави. Трите блондинки. Да. Три блондинки. Знаете ли за трите блондинки, които се качили на самолет да пътуват за Лондон? Не. Три блондинки се качват на самолет да пътуват за Лондон и отиват и сядат в бизнес класа. Идва стюардесата и казва: извинете, скъпи господи, но вашите билети са за икономична класа. Те казват: ние сме блондинки, красиви сме, млади сме, ще пътуваме бизнес клас. Ма извинявайте, на вашите места има други хора. Не, ние ще пътуваме тук, защото ние сме блондинки и сме три. И така стюардесата идва, стюарда дошъл, втория пилот дошъл, не могат, те не мърдат. Накрая идва главният пилот, така спокойно се оправя, надвесил се на тях, почушнал ми нещо, те казали: ау! И веднага се завъртели и отишли на техните места на икономичната класа. Съответно всичките казали: какво стана, какво им направи? Той каза: спокойно, казах им, че този самолет не каца в Лондон, бизнес класа не каца в Лондон, и къй те станаха. Е, този беше добър. Аз не очаквах да е толкова добър. Да. Да се посмеем с всички на гърба на блондинките. Да. Други вицове искате ли да разказвате? Ти, ако имаш нещо. Аз имам много, знам всякакви. Пита ли една блондинка: опитвали ли сте месо от кенгуру? Тя: разбира се. Ей, риба като риба. Е, все пак има и умни блондинки. Има и умни, те са много умните блондинки, а и със сигурност са предпочитани от мъжете. Както виждате, има ден на блондинката, на брюнетката ден, знае ли? Ема не е честно да няма. Според мен има и трябва да го проверим, за да има разнообразие. Ама така, като го подкараме и после ден на джинджер, ден или 365 дни, ще празнуваме някакъв цвят на косата. Ама доказано е, че имаме по-високи нива на естроген блондинките и затова мъжете предпочитат блондинки. Това е единствената причина. Няма друго. Естествено, че има прекрасни тъмнокоси жени, червенокоси, какви ли не, но естрогена при блондинките е повече. Гала, аз се хванах на бас с Криси и това ще е третия бас, който ще спечеля. Искам сега публично да кажеш, че ти каква си, оригинална блондинка или брюнетка? Аз съм блондинка съм. Ето, Гала, Криси за трети път печела бас. Добре, вижте сега. Аз мислих, че не си и блондинка. Не. Тъмно-русо, пепеляво-русо ми е косата. Нали сте ми виждали детски снимки? Скоро имаше една снимка в твоя в интернет. Вървеше по-руса си от сега в момента. Въпросът е, че е доказано, че с годините косата потъмнява. Предполагам, че и ти си светло... Не побелява, потъмнява на светлокосите хора. А и светлокосите хора ще изчезнат и след не много години въобще няма да има естествени блондини и блондинки. Чудесно. Само че аз искам да направя една вметка в това нещо. Ти каза за детските снимки, но когато ти си била дете, цветната фотография не беше развита и още са черно-белишни. Така че няма как да разбереме дали какъв ти е истинският цвят на косата. Да си хода ли? Днес на гости ще ни бъдат едни великолепни момичета. Няма значение блондинки или не. Те са олимпийските ни шампионки по художествена гимнастика. Ансамбъл ни, диамантените ни момичета днес ще бъдат тук. Ти няма да останеш за тази среща, Дарин Ангелов. Но ви предлагам сега да игнорираме този блондин от дясната ми страна и да видим какво се случва с звездите. Колеги, знам, че сме намерили интересни постове в Инстаграм. Нека ги погледнем. Много готина. Радина Кърджилова с прекрасните си рожби и вижте каква любов стои от тази снимка. Много харесвам, когато ги виждам така с дечици, как споделят времето си заедно. Страхотни са. Много ме е кефи, че първите слънчеви дни и веднага на морето. Страхотно. Ами заминавай, Дарине. Освободен си. Добре, тръгвам. След малко. Да, хайде да видим още нещо. Хайде така за настроение. И Ивет Лалова! Много е красива, наистина. Беше написал една българска роза в Италия. Аз бих добавил, тя не само роза, тя беше и трън в петите на много от конкурентите си дълги години. Страхотен състезател, просто невероятна е.
А Мария Бакалова преди няколко часа си окачи този пост. Тя тръгва на фитнес и е написала: предстои ми дълъг път, но аз съм готова. Знаете, тя изглежда великолепно, но явно е решила да направи още по-впечатляваща изваяна физика. Може би да имат предвид и за по-такива роли на изпосителка. Да, предполагам, че предстои някаква екшен. Лара Крофт. Тя първата стъпка е много трудна, така че аз и пожелавам постоянство. Но ми прави впечатление, тя е изключително активна в социалните мрежи. Вас инфлуенсърите ви слага в малкия си джоб. Много е активна. Не, Жоро, не може да го слушам. Трябва, не, аз не съм чак толкова активен. Остав малкият джоб на Мария Бакалова. Не, не, за Жоро, за инфлуенсър става въпрос. Ти сега очакваш да ти отговоря с някаква шега. Не, не, просто питам, какво правиш? Влюбен съм. Ти очакваш да се притесня нещо, да измисля шега, пък аз съм вече голям мъж бегала. Казвам всички тези неща. Не, вижте, вижте сега. Великолепна снимка. Катрин Зита Джонс и Майкъл Дъглас и двамата си поснаха снимки с сина им, който завършва, виждате го, чудесен млад мъж. На мен е много интересно какво завършва. Специално ще проверя. Си, не намерих да какво защото завършва. Те непрекъснато публикуват снимки с това момче и когато тръгна в колежи или университета, много се гордеят с него, но не е актьорско майсторство. Да, тък му щях да кажа дали няма да тръгне по техен път. Мисля, че по техния, трето поколение така, да сте. Да, потомство. Да. Ще проверим актьор, но... Да. Колеги, знаете ли кой? Но и потомствен актьор, то, както виждаме и при Дарим, през поколение таланта се предава. Така е. Аз съм съгласен, моите племенници и дъщеря ми да са много по.